хора, оценяваме държавите. Не мога да ги казвам. Аржентина, някой не ги знам. На четвърто става. Тук малко не се вижда, защото ето да видите коя е. Добре, на мен не ме харесва. Ето да видите коя е. Не знам. Не ме харесва. Португалия. Да, става. Окей. Не искам. Испания е любимото ми. Не чак толкова с Бразил на първо място, защото харесвам Неймар. Просто харесвам Роналдиньо и Ван Дайк. Много ги харесвам. Но и Неймар харесвам и много харесвам и Ламиня, защото е много добър. Между другото в неделя ще има световно Ламин Ямал срещу Аржентина, Меси. И аз ще го гледам, защото вие за кой сте, пишете ми в коментарите. Аз съм за Ламин Ямал. Чао, хора! И между другото, не за сега, ще правя още игри, между другото, сега ще качвам. Така че ме следвайте канала за още такива игри. Чао, хора!